Скъпи колеги, аз съм доктор Мария Василева и съм специалист по хирургия, отдаден на лечението на рака на гърдата. В момента работя в медицински комплекс Доктор Щерев в Медицински университет Плевен, а от 2022 година съм създател и основател на Българско дружество за борба с рака на гърдата. За мен е удоволствие и чест да ви представя най-важното от Конгреса за рака на гърдата на Европейската асоциация по хирургична онкология, който се проведе миналата година, 2024, в Антверпен, Белгия. Мисията на Европейската асоциация по хирургична онкология е много конкретна – да излекуваме рака заедно. Както на Конгреса на ЕСО в Белгия, така и днес сме се събрали медицински специалисти от различни специалности. Най-вече хирурзи, разбира се, но тук сред нас има медицински онколози, специалисти по образна диагностика, лъчетерапевти, специалисти по нуклеарна медицина, епидемиология и изследователи. Събрали сме се от всички нива на медицинската наука. Сред нас днес има студенти, специализанти, млади специалисти, доценти и професори. Събрали сме се, за да създадем общите стандарти, по които ще излекуваме рака на гърдата в България заедно. Според ЕСО, ракът на гърдата се лекува най-успешно от мултидисциплинарен екип, който включва всички тук изброени специалности. Това не е просто твърдение на ЕСО. Има много проучвания, които доказват, че пациентите, лекувани от мултидисциплинарен екип, имат 18% по-ниска смъртност от тези, които не са лекувани от такъв екип. За да може, което е добавена стойност, която няма нито един медикамент за лечение на рака на гърдата. За да може мултидисциплинарният екип да съществува, е необходимо всички ние да сме на една и съща страница. Говорейки за нашата гилдия, това се налага се ние да разбираме и да прилагаме правилно онкологичните принципи. Говорейки за останалите членове на мултидисциплинарния екип, означава те да използват максимално възможностите, които ние чрез съвременната хирургия им предоставяме. Макар най-голямата отговорност за качеството на грижата да е наша, на медицинските специалисти, не трябва да забравяме най-важните участници в партньорството с цел излекуване, а именно пациентите. Мотото на всички пациенти и пациентски организации в света е: нищо не трябва да се случва за нас, без нас. Ако съвременната грижа следва да се изгражда около пациента или така наречената patient-centric care, то това няма как да стане без активното участие на пациентите, без специално внимание върху техните нужди. Вече 2 години след публикуване на проучването SOUND, ние можем безопасно да изберем между сентинелна биопсия и никаква операция в аксилата при пациенти с риск риск. В SOUND са включени 1463 пациента, рандомизирани именно по този начин – сентинелна биопсия или никаква хирургия в аксилата. Това са все пациенти над 50 годишна възраст с малки тумори, среден размер на тумора 11 мм, с 92% от тях са били естроген позитивни, 93% HER2 негативни, 88% естроген позитивни и HER негативни и 64% с Ki67 под 20%. Така изглежда ниският риск при рака на гърдата днес. Много важно, всички тези пациенти са получили допълнителни терапии. Знаем, че за танго са нужни двама, но за лечение на рака е необходим цял мултидисциплинарен екип. Именно за това в 98% от случаите тези пациенти са получили ендокринна терапия, в 19% са получили химиотерапия и в 98% са получили лъчетерапия. Така са постигнати и следните чудесни резултати. Виждате, в групата с извършена сентинелна дисекция на лимфните възли имаме 14% позитивни лимфни възли. В групата без извършена сентинелна биопсия не е ясно колко пациенти са били с лимфни възли, защото не е извършена сентинелна биопсия. Въпреки това, няма нито клинично, нито статистически значима разлика в броя на рецидивите в аксилата, в преживяемостта без болест, в локалните рецидиви или в смъртността при тези пациенти. Както споменаха колегите, такива резултати се наблюдават и от германското проучване INSEMA на над 5000 пациенти. Очакваме резултати от нидерландско и азиатско проучване на още повече пациенти, които да ги потвърдят. Тук мога да се похваля, че ние хирурзите мислим най-много и за качеството на живот на нашите пациенти. Отдавна, преди 13 години, сравнявайки след оперативните усложнения между аксиларната и сентинелната дисекция, установяваме,
че при провеждането на сентинелна дисекция имаме с 76% по-малко лимфедем, с 81% по-малко парестезии, с 50% по-малко инфекции на оперативните рани, с 61% по-малко сероми и значително по-добра мобилност на рамената става. А сега си представете какво би било, ако не правехме аксиларна хирургия. Сентинелната биопсия след неоадювантна терапия е стандартна практика при пациенти с пълен отговор на неоадювантна терапия. В този случай комбинираното маркиране между технеция и синьото багрило, между индоцианина и индигокармина и дори както е тук, между технеция и индоцианина, показва най-голяма чувствителност в детекцията на сентинелни лимфни възли. ЕСО-43 повдигна въпросът, трябва ли да завършваме аксиларната дисекция в случай на микрометастази в лимфните възли след неоадювантна терапия. Акзана даде отговор на този въпрос. Резултатите не бяха представени на ЕСО, бяха представени на Сан Антонио, но така или иначе при установяването на острови от туморни клетки и микрометастази в сентинелен лимфен възел и при пълен патологичен отговор в аксилата след неоадювантна терапия, извършването на аксиларна дисекция на първо и второ ниво може да се избегне. Все още търсим идеалното багрило за идентифициране на стражевите лимфни възли и вече дори в България могат да бъдат закупени. Гама сонда, оттатъка, индоцианинова камера също и дори, мисля, гама сонда за магнитни частици. Така днес можем да разделим пациентите на такива, които нямат нужда от сентинелна биопсия. Такива, каквито имат нужда от сентинелна биопсия и такива, които все още имат нужда от аксиларна дисекция. През 2024 година на Конгреса на Европейската асоциация по хирургична онкология научихме, че за всеки влак си има пътници. Така туморите могат да се локализират според вашия вкус и финансови възможности с интраоперативна ехография, с магнитни радиоактивни или радиофреквентни частици, а защо не с индоцианин и да направим лампектомия с робот. Все още търсим идеалния маркер. Виждате снимките на маркер в ангажиран лимфен възел. Те са предоставени от доктор Биргит Аморт, която е редовен гост на нашия курс, който организираме. И снимките са на Тумарк, Хидромарк и Максит, но може да бъде също с радиоактивен йод 125, друг вид радиофреквентни маркери и така нататък. На ЕСО-43 научихме, че сравнявайки онкопластичните техники с разпределение на обема на тъканите, така наречените Volume Displacement Techniques, спрямо заместване на обема с тъкани от друго място, или така наречените Volume Replacement Techniques, имат едни и същи онкологични резултати. Малко повече сероми при заместването на тъканите, но повече удовлетворени пациенти при разместването на тъканите. Не остана много да се каже на ЕСО-43 за мастектомията. Представено бе поредното проучване в полза на органосъхраняващите операции и лъчетерапия, този път от Западна Шотландия. Това е обсервационно, популационно, кохортно проучване на шотландския раков регистър. Но да не се тревожим, ние няма да имаме такова проучване, защото нашия раков регистър е вече затворен. Това проучване включва всички пациенти в регистъра с инвазивен карцином на гърдата, диагностицирани между 2010 и 2019 година. Над 14 000 пациенти. Пациентите са проследени 7 години и синята линия показва пациентите с органосъхраняваща операция. Червената линия показва пациентите с мастектомия и лъчетерапия, а зелената линия показва пациентите с мастектомия без лъчетерапия. Установява се по-добра обща и специфична преживяемост на пациентите с органосъхраняваща операция и лъчетерапия спрямо пациентите с мастектомия, независимо дали тя е последвана или не от лъчетерапия. И също така няма разлика между пациентите с двата вида органосъхраняващи операции. Когато мастектомията все пак се налага или е желан избор на пациента поради наличие на унаследена мутация или друга изключителна причина, трябва да се стараем да намалим усложненията на реконструкцията с импланти и да прилагаме по-трудните техники на реконструкции със собствени тъкани. На ЕСО-43 не липсваха и по-нестандартни новини,
като изследването на туморния микробиом и провеждащите се в момента проучване с обещаващи резултати за ролята на криоаблацията при рака на гърдата. Авторите споделят хипотезата, че криоаблацията може да усили имунния отговор на организма и да има синергично действие, когато се прилага заедно с имунотерапия. Голям хайлайт за мен на ЕСО-43 беше да приветствам и новия представител на България в ЕСО. Това е доктор Цветелина Пайчева. Тя е специализант по обща хирургия в ВМА. И желаем успех в начинанието, а то започва много обещаващо, така че, защото имам удоволствието да ви поканя и на първия в историята ЕСО курс на тема Основи на онкологията за хирурзи, който ще се проведе в София на 21-22 март. И все още можете да се регистрирате. С това бих искала да ви благодаря за вниманието.